Кюстендил отново ще бъде домакин на Международния мотосъбор Нощни вълци. Събитието ще бъде открито на 16 юли в двора на бившето оздравително училище в Лесопарк Хисарлъка. Във връзка с пандемията ние сме подготвени, по всички изисквания на държавата и на РЗИ. Значи, от 13 за 12 път го правиме. Аз не мисля, че нещо е по-различно. Нещо по-различно ще се случи от това, което сме го правили. Ние сме доказали като мотоклуб Нощни вълци България и отделението, което е Нощни вълци България, сме доказали, че всичко, което правим, го правим от сърце. А винаги сме оставили хората, които дойдат, те да преценят дали е добре направен събор и дали за мен е най-важното всичко да мине без аварийно, без никакви... Да пази Господ някакви инциденти. Програмата ще започне с водосвет за здраве на всички мотористи и техните близки и ще продължи с атрактивни игри. В събота в 14.23 ще тръгнем от тук да направим традиционната обиколка и поднасяне на цветя на наш бивш приятел, който почина Коло Голата и след това на дядо Ирова и Волда. На площад Бебо ще проведем атрактивно каране мотори и скутери, ДИА-ТВ-та. За съжаление, минаха 5 години, откакто един от нашите брати от Сърбия почина, Зоран Зоки. А те с 5 години и ще отидем до Радомир, до местото, където почина момчето. И след това са рок-концерти, игри, забавления. За съжаление, тази година разчитаме на български рок-банди поради простата причина, че пандемията все още не е отминала и по-трудно е да се организират нещата за групи, както беше от миналата и по-миналата година, да се свират и сръбски рок-банди. Но се надявам, че българските рок-банди също държат едно добро ниво, така че купона се надявам да стане перфектно. Радвам се, че всяка година събора придобива все по-добро и по-добро присъствие и развитие. Така че всеки е добре дошъл, който е решил да дава положителна енергия за това мероприятие. Мотоклуб Нощни вълци е създаден в края на 80-те години в бившия Съветски съюз. България Нощни вълци присъстват като организация и структура от началото на 2009 година, като членове на клуба има в почти всички родни градове.